Този филм е създаден в рамките на проект Благоустрояване на Крайдунавски парк, част първа, етап 2, който се осъществява с финансовата подкрепа на местна инициативна рибарска група Главиница Тутракан Сливо поле по оперативна програма за развитие на сектор рибарство 2007-2013, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд по рибарство. Ако можехме да погледнем през очите на първите хора, които още в зората на времето са харесали стръмния склон, който се спуска като огромен клон на плачеща върба към брега на великата и безсмъртна река Дунав. Тутракан. Освен красив, сякаш е самият бог Аполон, той е могъщ, като че ли седи върху твърда, непробиваема скала. Ето защо римляните го избрали като превъзходно място за защита от набезите на варварските племена. И така през 15-та година преди новата ера те се появяват за първи път тук, когато завладяват земите между Хемус или Стара планина и река Данубиус, Дунав, до Черно море. По-късно при император Веспасиан се издигат стражеви кули до село Нова Черна, Старо село, Тутракан и Пожарево. При император Траян се появява истинското селище с ранг на викус, т.е. село, и се построява кастел, наречен Трансмариска. Областта е била изпълнена предимно с блата. Славяните се заселват тук през 6 век, но самостоятелен живот селището започва след създаването на първата българска държава. Името му произлиза от пълководческа титла – Тмутаракан или Таркан, което е дума за командир на гранично поделение. По-късно името претърпява различни промени – Рекран, Закатра, Тракан, Диркана и Татракам, докато накрая се утвърждава като Тутракан. От края на 7 до началото на 9 век селището е център на административно-политическа област на България. За значимостта на града съдим по ролята, която е вземал по време на българо-маджаро-византийските войни през 1894-95 година. Тук цар Симеон е обсъден от маджарската конница и византийския флот. В последвалите преговори българският цар печели голяма дипломатическа победа. По-късно градът е подложен на опустошителни нашествия на номадски племена. От началото на 18 век Русия развива активна външна политика по отношение на Османската империя. Основната част от военните действия се водят в Добруджа. През 1773 година генерал Суворов на 2 пъти превзема Тутракан. Крепостта е разрушена в началото на 19 век при поредната руско-турска война. От 1861 година датира учредяването на българо-влашко общество в Тутракан, което е споразумение между българите и румънците в града за учредяване на съвместна община на равни начала. Тутракан е включен в плановете на Българското национално освободително движение. През 1867 година от тук преминава четата на Панайот Хитов със знаменосец Васил Левски, а през 1876 година и четата на Таньо Стоянов войводата, която е епизод от Априлската епопея.
последната руско-турска война от 1877-78 година, като доброволци участват и много тутраканци. След освобождението Тутракан се отличава като най-големия център на риболова по долния Дунав. Същевременно градът е основен производител на речни съдове от Средна Европа до устието на реката. В края на 19 и в началото на 20 век Тутракан се утвърждава като стопански, административен и културен център. На пристанището спират руски и австрийски пътнически кораби, реката е носител на модерната европейска цивилизация. Градът е център на околия и обхваща 45 селища. В началото на 20 век има 2 книгоиздателства, където се издават произведенията на наши и световно известни автори, 6 училища, включително и професионално. Възходящо е развитието до 1913 година, когато по силата на Букурештския договор е сложен край на Междусъюзническата война. Тутракан преминава във владение на Румъния. Включването на България в Първата световна война срещу Румъния води до освобождаване на заграбените територии. Епични боеве се водят при Тутракан, превърнат в непристъпна крепост, отбранявана от 40 000 румънска армия. Българските военни сили, командвани от генерал Пантелей Киселов, проявяват безпримерна храброст и героизъм. На 5 и 6 септември 1916 г. в сражение румънската армия е разбита и Тутракан е освободен. Битката, наречена от народа Тутраканска епопея, е прелом в хода на войната, една от кулминациите на Добруджанския фронт. Първата световна война завършва с нова национална катастрофа за България. Добруджа отново преминава във владение на Румъния. Вторият окупационен режим води до икономическо и културно западане на Тутракан и селата. Местното българско население преживява години на жестока асимилация и терор. На 7 септември 1940 г. в Крайова е подписана спогодба между България и Румъния, прецедент в световната история, според която Южна Добруджа по мирен начин е върната в пределите на България. Според една от клаузите се извършва размяна на населението между двете страни. От града са изселени 4237 румънци-колонисти, а на тяхно място в Тутраканско идват българи от Северна Добруджа. Центърът на община Тутракан е разположен непосредствено на десния бряг на река Дунав срещу километър 435 до 431. Водещият икономически сектор на територията на местната рибарска група е земеделието и дейностите, свързани с него. Трите общини са с един от най-високите и устойчиви във времето проценти на заети в селското и горското стопанство, средно 38% от заетите лица. Основният поминък на населението от рибарската област е свързан с производство и преработка на селскостопанска продукция и лека промишленост. Делът на работещите в сферата на селското стопанство е средно 36%, като за общините Сливо поле и Главиница този дял надхвърля половината от заетите лица. В услугите са заети средно 44%, а в индустрията 20%. Брутният вътрешен продукт на човек от населението в територията е средно 1800 лева на човек. Тутракан като своеобразен географски център е и най-големият рибарски център на рибарската област. Тук са съсредоточени над 299 регистрирани рибарски лодки, 2 лодкостоянки и редица други забележителности, имащи пряко отношение с рибарския сектор. Уловът и търсенето на риба в този район е най-голям. На територията на рибарската област, включително водите на река Дунав, в защитената местност Калимок-Брашлен и във всички останали водоеми на територията на рибарската област, потенциално могат да намерят подходящи условия за съществуване всички видове риби, характерни за долното течение на реката и нейните притоци. Те са общо 67 на брой. От тях в Червената книга на България са включени 9 вида, но реално застрашените видове са 20.
Стопански ценните видове, срещащи се в района на рибарската област, са сом, шаран, толстолоб, мряна, амур, платика, разпер, бяла риба, щука, уклей, муруна, паструга, чига, есетра, скумрия и други. Запасите на много от тях са силно намалени в последните 15-20 години. Есетровите видове, например карагьоз, сабица, мъздруга и шаран, а други се срещат в уловите вече като единични екземпляри – змиорка, михалца. По-настоящем стопански и любителски риболов се извършва по цялото поречие на Дунавския бряг и островите. По тези места риболов не се извършва само през зимния период, по време на ледохода по Дунав и в забранените периоди – 20 април, 15 юни, когато е размножителният период на рибата. Река Дунав е най-благоприятният и най-важният природно-туристически ресурс на града. Тук тя прави разлив, който поразява въображението, защото представлява неповторима по красотата си картина на залез, когато слънцето бавно се потапя в притихналите и вече сънни води. Напълно заслужено може да се каже, че Тутракан е градът с най-прекрасния залез в българската част на реката. Свежестта и силата му идват от невинаги спокойния бял Дунав. От реката се черпи не само живителна вода, която традиционно се използва за пиене и напояване, но и здравословна и калорична храна. Съвсем нормално е, когато човек живее на брега на Дунава и има риба, съответно едно от основните ястия да е именно самата риба. Има много видове рибена чорба, която се прави тук в Тутракан. Много ястия, които са рибни. Съответно, запазили сме традицията и за направа на така наречения качамак, който е румънско национално ястие. И в тази връзка миналата година по проект издадохме именно такава книга, кулинарна книга с рибни рецепти, за да може хората да се запознаят с рецептите, които в Тутракан се използват и всъщност които правят по-привлекателни и нашите заведения, защото не във всеки град можеш да намериш качамак, можеш да намериш рибена чорба или можеш да намериш приготвени различни видове риба, а именно в Тутракан, в нашите заведения, ресторанти, това нещо се предлага. Риболовът е основен поминък на населението още от древността, а в края на 19 и в началото на 20 век градът се утвърждава като средище на този прастар занаят. Поколения наред са осигурявали своето препитание благодарение на богатите пасажи от най-разнообразни видове риба. Турски пътешественик, минал през градчето, пише, че от 8000 души население, 4400 кръстосват реката денем и нощем, което подсказва, че дори по-голяма част от жените не са седели само вкъщи да домакинстват или да отглеждат децата си. Днес от близо 9500 жители твърде малко хора отделят време, за да се занимават с риболов. Свидетелствата обаче за този изкусен занаят не са изгубени в бързия на времето и могат да бъдат разгледани в етнографския музей Дунавски риболов и лодкостроене, разположен в сграда Паметник на културата, строена в началото на 20 век.
Експозицията, подредена в 7 зали и 2 интериора, проследява в хронологична последователност развитието на риболовните уреди и средства от древността до наши дни. Музеят е открит през 1974 година и е единствен в страните по поречието на река Дунав. Създаден е, за да съхрани богатата материална и духовна култура, обществено устройство и бит на българите от крайдунавските рибарски селища. Оригиналните предмети от бита на лодкари и рибари, както и множество фотоси и графики, разказват за тежкия труд на рибарите. Тези предмети са помагали за улова на значително количество риба, която предимно в прясно състояние постъпва на пазара в много градове на страната. Първата кооперация на рибарите в България е основана на 7 януари 1907 година именно в Тутракан. Животът на тези рибари е пълен с лишения и опасности. На риболовищата те строели землянки, покрити с тръстика, папур или пръст. Храната им се състояла от рибена чорба, печена риба и мамалига, по-известна като качамак, вместо хляб. Облеклото им е най-примитивно. В дъждовно време обличали непромокаема мушама, препасвали престилка и обували кожени чорапи в цървули, които са напоени с безир и не пропускат вода. Съществено място е отделено и на лодкостроенето, което се извършва в този край още от римско време, когато в античния кастел е имало работилница за ремонт на плавателни съдове. В края на 19 век лодки от Тутракан се изнасят в Румъния, Сърбия и Австрия. Друга забележителност, която красноречиво говори за местния поминък, е архитектурният резерват Рибарска махала. Минавайки по старата лъкатушеща улица, вие ще се озовете в отминал свят, насъхнещи по плетовете рибарски мрежи, обърнати лодки, от които се носи мирис на пресен катран, и гласове на рибари, нетърпеливи да се отправят към поредния си успешен улов. Възстановяването в автентичния вид на повечето къщи, покрити с стари керамиди, с издаден напред втория етаж и дървени стълби отвън или вътре, са белосан извар, за да блестят още по-ослепително на слънцето. В началото на 20 век тук е имало повече от 5000 рибари, а на пристана е могло да бъдат преброени повече от 1000 лодки. Тези магьосници на улова са действали в широк обхват от Оршова до делтата на Дунав. Като се основава на тези изключително благоприятни дадености, община Тутракан реализира поредния инвестиционен проект за благоустрояване на крайдунавския парк. Целта му е да се подобри средата на живот в рибарската област, да се популяризира рибарската професия и градът като рибарски център и да се превърне в привлекателна територия за съществуване, работа и отдих. Целта на този проект е да можем да привлечем колкото можем повече туристи, не само от вътрешността на България, не само български туристи, но и туристи, които от други страни, които имат желание да разгледат даденостите на Тутракан и на общината. Мога да кажа, че Тутракан като град и самата община Тутракан е много богата на културни, исторически, природни и религиозни паметници. И именно това ни е целта, да можем да направим Тутракан по-популярен град, по-посещаван, с това и да подпомогнем развитието на този район. До момента Тутракан се води Велико Търново на Дунава. Целта е Велико Търново да започнат да казват, че е Тутракан в Стара планина. Това е именно заради специфичното разположение на двата града, скатовото разположение и заради многото културни и исторически паметници. Наистина голямо предизвикателство е да си кмет на град, който има толкова много, казах, културни, исторически, природни и религиозни дадености, защото мисля, че е длъжен всеки кмет да ги промотира и по този начин да увеличи потока на туристи. В Тутракан, освен земеделие и риболов, няма друг поминък на населението. Промишлеността е много слабо развита и именно ние сме преценили общинска администрация като ниша развитието на туризма в този регион.
Преди запустялото пространство край брега на реката, изпъстрено с диви треви и бурени, сега е направо неузнаваемо. Изградени са панорамни стъпала, които свързват парка с центъра на общината. Оформени са панорамни площадки, от които се открива чудесен изглед към великолепието на река Дунав. Около панорамните стълби е разположена постоянна изложба "Водният свят на Тутракан", като чрез картини и текст се разкрива богатото биологично разнообразие на региона. Ние се мъчим да навържим няколко проекта, за да можем да направим този крайдунавски парк, който го виждате, много по-красив, съответно много по-голям, и дай Боже да успеем да стигнем до началото на града. Целта ни е цялата крайбрежна ивица да бъде превърната в един голям крайдунавски парк. И този парк, ако го съчетаем с Кастела, римската крепостна стена, и с рибарската улица и рибарските къщи, мисля, че наистина ще бъде една добра атракция за хората, които посещават град Тутракан. Отделно към самия проект ние сме закупили едно влакче, което е за атракция и с което посетителите на град Тутракан, а и самите жители на град Тутракан могат да се разходят из града и да разгледат забележителностите на този град. По изградените алеи, до които се извисяват млади дървета и ухаят различни цветя, жителите и гостите на Тутракан могат да се разхождат, да се любуват на неповторимите природни картини, да се забавляват или да си правят снимки за спомен. Парковата зона е озеленена, обособени са специални катове за отдих, както и детска площадка, където най-малките посетители могат да играят на воля. В непосредствена близост до благоустроената част на крайдунавския парк могат да се видят част от кулите на античната крепост Трансмариска. Съществен елемент от проекта е изграденият клуб на рибаря с съвременно оборудване, чиято цел е да свържи и обедини всички рибари от областта. В него ще се изнасят лекции, ще се провеждат срещи, дискусии и различни други мероприятия за сближаване и улесняване на хората, които се занимават с речен улов. Тук ще се правят и лодки, ще се показва как се правят лодки. В тази къща ще се пече риба, стига да има туристи. Ще има винарна, ще се дегустират вина. В клуба на рибаря посетителите на Тутракан ще имат възможност да опитат и традиционната рибена чорба, приготвена по рецепти на старите майстори. Сом, мряна, всяка вид риба се слага вътре. Чорбата става по-вкусна. Всеки различно я прави. Старите рибари ние правим с лющян, лук и домати. Някой път слагаме кисели сливи, грозди, зелено за вкусите и после се свърля. Местните споделят, че рибарството не е само професия за някои и хоби за други. Рибарството е призвание. Не всеки може да бъде рибар, понеже е, как да ти кажа, е владено нещо. И винаги, как да ви кажа, това е много рядка професия. Тук има стари рибари, които са научили, сега ни учим младите, за напред да има поколението да риболуват. Тръпката от улова обаче обединява и любители, и професионалисти. То е ежедневна тръпка, как да ви кажа. Се надяваш да фаниш риба. Просто радост и удоволствие. По летно време повече се хваща. Преди 5-6 години се хващаше и моруни, и паструги, хубави риби. Сега те са забранени. Обикновено мряна, толстолоб, шаран, сом, такива риби. Някой път
Тъй до 30-40 кила някой път се връщаш без нито една рибка. Това зависи от много работа. Статистика за уловите показва, че средногодишно на един риболовец преди 10 години уловът е възлизал на около 330 кг риба, а за последните 5 години средните статистически данни са около 200 кг риба на един риболовец за година. Според анкетираните рибари от Дунавския участък Бръшлян-Тутракан обаче данните за уловите са следните. Средно улова на едно излизане е около 20-25 кг риба, като те риболовстват средно по 90-100 дни в годината. Като се има предвид, че рибарите излизат винаги по двойки, може да се сметне, че средногодишният улов на един рибар е около 900-1250 кг риба. По представените данни за уловите от Изпълнителна агенция по рибарство и аквакултури през последното десетилетие има ясно изразена тенденция за намаляване на улова, на броя рибари и значението на рибарството като поминък. За това говори и стабилизиращия се през последните няколко години брой на издаваните разрешителни на около 400-420 за година, което е наполовина от броя на разрешителните издавани преди 10 години. Голяма част от рибарите са готови да се откажат от риболова при друга алтернатива за работа. Днес в Тутракан има 2 пункта за изкупуване на риба. В новопостроените къщи част от клуба на рибаря за отминалото време свидетелства не само запазената архитектура, но и множеството снимки закачени на стените. Те показват моменти от богатата история на риболова в града и региона. Рибарските истории за огромни риби намират своето доказателство в много от фотосите. Интересът обаче се съсредоточава върху един кадър, запечатал улова на 5-метрова 393 кг моруна, извадена от водите на Дунав. Оригиналът на снимката се пази в музея на Дунавския риболов. Създаден е информационен уебсайт за въдичарство и риболов, за популяризиране на добрите рибарски практики. В сайтът ще намерите полезна информация за водоемите в региона, услугите, които предоставя клубът на рибаря, както и интересен снимков материал. Основното предизвикателство за района е да бъде запазена неговата историческа идентичност и да бъдат съществено подобрени рибарските дейности в него. Тяхната икономическа структура да се развива така, че да се насърчава и задълбочава сътрудничеството между рибарския сектор и останалите сектори от икономиката. Това несъмнено би се отразило благоприятно на заетостта и жизнения стандарт на местните хора, особено ако градът продължи да се развива успешно като културно-историческа и туристическа дестинация. Инвестициите в крайдунавския парк вдъхнаха втори живот на крайречната част на Тутракан. Оживлението отново се завърна тук с мащабното благоустрояване и възстановяване на позагубилия престиж риболов. Така миналото и бъдещето ще намерят своята пресечна обединителна точка, а Тутракан ще бъде еднакво неповторим и красив, както при залез, така и при изгрев.